Тази беше катастрофата, на която плаках. Просто загинаха всички. Беше ужасно. Мощни хубави коли и тежък крак, така да кажем. Понеже са правоморени и най-често заспиват по пътуването. Неопитни шофьори, несъобразена скорост, употреба на алкохол. Международен път Е80, част от европейската транспортна мрежа. Въпреки високия ранг на пътя, той е труден и адски натоварен. Трафикът е винаги непрекъснат. Ние служим и два гранично-контролни пропускателни пункта, капитан Петко Войвода и капитан Андреево. Особено през летните периоди, включваме месеците юли, август и по част от септември, особено натоварена тая отсечка. Гастарбайтерите се връщат от Германия за Турция, тогава потокът е огромен. Той е непрекъснат. Колоните са големи, тогава стават белите. Заспиват, понеже са преуморени и най-често заспиват по пътуването и нощно време също. Те бързат да пристигнат, да се приберат. Турски гастарбайтери с едногодишно дете пътуваха от Турция за Германия с висока скорост. Най-вероятната причина, че шофьора беше заспал. Помня тази катастрофа. Тя за мен се оказа много стресираща, защото когато си помислиш, че ти може да си на мястото че твоето дете може да е на мястото на това детенце, това е много ужасяващо, много разтърсващо. Преди 2 години имаше тук една катастрофа, шосето за Хармалли. Един шофьор тир заспива, блъска се в друга насрещна кола. Вътре имаше 6 човека пътуващи, от които 3-4 деца, майка, дете. Моят шофьор при вида на децата се разплака и трудно реагираше. Най-честата причина е несъобразена с пътните условия скорост, която е под взаимодействие на умора. Не само умението да караш, а умението да спреш и да се починиш. Това е, може би, наравно като важност и отговорност в подготовката на шофьорите на пътя. Наскоро ПТП с 5 пострадали, млади тинейджери. За щастие бяха леко ранени. Дано да са взели поука. Употребата на алкохол от съществено значение. Спомням си за един случай. Автобус с пътуващи деца слизат на спирката към Кенана, това е Хасковския там район. И в този момент идва кола с страшна скорост, 130-140 км и се забива в самите деца, слизащи от автобуса. При пристигането се оказаха 7 деца на място починали, други с 8-10 с травми, тежки травми, откъснати крака, ръце. Бивш състезател и пробвали са колата. Невероятна скорост е била, към 150 най-вероятно. Мощни хубави коли и тежък крак, така да кажем. Трябва да се види, за да се стреснат. Но тия паметници по пътя не могат да ги стреснат, които са. Трябва да се показват такива работи. Жестоко е, ама да се вижда и така. Когато не преживяват, няма как да осмислят. А когато не мислиш, не си отговорен. На времето имаше нощно кормуване.
Сега не знам дали съществува такова нещо, но то е едно от най-сложните и всеки водач трябва да го премине. Считам, че в тази насока, особено младите водачи, не са добре подготвени до момента. Умора, алкохол, излишно самочувствие. И не само. Винаги има места, които концентрират повече катастрофи. Дали заради лош асфалт или дупки. За Е80 проблемни са участъците с множество завои. В този ред на мисли една от най-неврологичните точки, тя е наситена с завои и забранени участъци, които изпреварването е строго забранено. В повечето случаи понякога довежда до тежки ПТП. Опасно е. Не само дупките, той има и потъване на самия асфалт на определени места. Вадили сме коли от там чернозема с специална техника. Тази зима също имаше. Пращахме военна техника наша, която сме взели от военните, за да мога да изкараме тировете, иначе няма вадене. Винаги при тежък инцидент пътя се затваря и се налага пътя през Поляново да поеме целия международен трафик. Строен преди 50 години, той е проектиран като част от четвъртокласната пътна мрежа да поеме най-много 10-12 тона, а се използва от 20-30 тонни тирове. Много спорно дали използването му въобще е добро решение, където дупките и липсата на маркировка са още по-голямо изпитание нощем или в дъжд, а това налага спешното му обновяване. Там минават тирове с повече от 20-30 тона. Ние искахме един пласт асфалтобетон. Има един пак такъв критичен момент в рамките на половин час, което фаровете на колата не вършат никаква работа. И тогава само маркировката, само добрата маркировка. Но ние общо взето самия път, ние го изправихме, нямаме някакви критични завои. Макар и второстепенен, пътят през Поляново се строи без компромиси по отношение на техническите изисквания. Докато стане магистрала Марица, той ще бъде една наистина безопасна алтернатива. Освен това е част от новата концепция за развитие на пътищата, а тя със сигурност ще промени района, или поне черната статистика на жертвите на пътя. Хубавият път намалява рисковете, но не осигурява безопасност, защото истинската безопасност е в съзнанието и отговорността на всеки един. Мисля, че нещата трябва да почнат от малките. Те са наблюдатели на това, което правят възрастните. Тогава посланията ще се предават наистина много по-лесно и няма да звучат клиширано. Шофирай разумно, шофирай внимателно. В крайна сметка всички сме родители. Жалко е много. Затова отговорността на всеки един водач трябва да е голяма и най-вече да се спазват правилата за движение. Защото от всякъде има връщане, само от едно място няма връщане.